Тъй като сега и вие споменахте, че сте голям фен на економическата история, т.е. на паричната в това число, както и аз, аз според мен тук е много добре да вметнеме великото изказане на Марк Твен, че за да видим напред в бъдещето е хубаво да се върнем да. назад в миналото. И аз доста споделям тази теория. Ам, там даже на библиотеката има една книга, не знам дали, а, вие сте а, че чел страхотна на Питарел Бърнстайн за а, History в Gold. Не, не съм. Но бих бил любопитен да я прочета. Толкова много са книгите да. специално за дори парична история, да не говорим за публикациите в различните а, периодични издания, академични, които излизат по тази тема, че е невъзможно всичко да бъде прочетено за един човешки живот. Така. Това е напълно невъзможно. Така че никак няма да е чудно и вие и аз да сме чели различни книги, дори да не сме чували за някой. Да. Uh, огромна е темата, необятна. А пък ако човек отиде отвъд английския съвсем става, защото и на френски има страшно много на италиански, на немски. Uh, някои от супер интересни неща са на китайски, защото Китай има страшно интересна парична история. Uh, така че темата е буквално безкрайна. Да. А казвайки това за историята с кой? Предходен или предходни моменти, а, така припокривате днешната парична политика и парична история, която не живеем с предходния момент. Ами по един любопитен начин специално една фраза, която се използва последните месеци от страна на централните банкири от двете страни на Океана, а именно фразата Меко кацане, ме препраща към средата на 90-те години на миналия век, когато всъщност има един известен економист, макроекономист, Алан Блайндър. Той тогава беше в борда на управителите на Федералния резерв. След това издаде една малка книжка за какво се случило, докато е бил там. И всъщност една от главите се казва Федералния резерв или Фед, както му викат американците, успя да инженира меко кацане. Говори за епизода, когато трябва да свалят средително високата инфлация, но ако може без да влязат в рецесия. И той твърди, че 1995-1996 година Феда е успял да постигне това. Натам ме препращат последните месеци към средата на 90-те, на средително по-малка инфлация, която ни се случи при година-две. Uh, но uh, идеята на централните бакери, хем да намалят инфлацията с дигане на лихви, хем да не вкарат економиката в рецесия с същите те вдигнати лихви. Да видим дали сега ще, ще успеят да го направят. Права кратко прекъсване, за да спомена отново за тези от вас, които имат интерес да надградят масово. Долу в описанието може да погледнете и книгата Тайните на имотните инвестиции, което е най-доброто четиво, писано някога на български язик относно тематиката недвижими имоти в България. В момента книгата върви с аудиоверсия, която е напълно безплатна, цялостно анимирано обучение, както и договори за няколко стотин лева изготвени от нашия професионален адвокат. Всички тези неща са бонуси към книгата и в момента имате шанса да я закупите и с намаления, за това искам да ви подтикна да я вземете и ако не сте доволни и това не е най-добрата книга, директно се обадете на номерът и ще ви върнем обратно сумата. Нека сега да продължим и със самият подкаст. А Какво е вашето мнение за сегашният мандат на Жерон Паул? Към момента е, изглежда на теория много успешен, освен ако не визираме това, че доста увеличи като цяло дълга. Но какво е вашето мнение относно това меко кацане? Той, много... Жерон Паул не го увеличава дълга. Той бива наврян въгъла заради това увеличение на дълга, което правят политиците в Штатите, специално президента и Конгреса заедно въпреки всичките репчения на републиканци, колко ушки били те ястреби по отношение на дълга, в крайна сметка винаги клякат и, раз... и дигат тавана на дълга. До сега не е имало изключение в историята на това нещо. Така че не е Джером Пауъл виновен. Това, което Джером Пауъл трябва да направи е много тънката игра. Към момента изглежда сякаш се справя да се сваля на а, инфлацията. Само детя тя в щатите се още така за да стигне исторически приемливите ниски нива, трябва още да падне, без да вкарва економиката в рецесия. Са едно или две слаби три месечия не е нещо извънредно, но така без да има усещане от всички рецесии, особено с качване на безработицата. И освен това, той трябва да... Но май се отказа от тази цел. Това е едно нещо, по което може да бъде критикувано, защото когато идваше в мандата си след Джанет Йелен, казваше, че ще го направи да намали баланса на Феда. Грубо казано, да по, по, изтегли малко ликвидност в економиката. Налята от Федералния резерв по различни причини, не на последно място. И поради COVID, когато той самия го направи в огромни размери, това не изглежда сякаш. Това намаляване на баланса на Федералния резерв не изглежда сякаш се случва. Или със сигурност не с темповете, с които бихме очаквали той да се върне към някакви нормални нива. Тоест, от една страна, дигането на лихвите изглежда сякаш успя да введе инфлационните процеси не особено безболезнено. Но този абсолютно раздут баланс на федералния резерв означава, че може би в бъдещето ще имаме проблеми. А какви според вас са тези проблеми, които могат да бъдат породени от огромните дългове, които трупа Америка? Ами вижте, а... Съединените американски щати трупат огромни дългове като държава на федерално ниво. На щатско не толкова, защото там повечето конституции не им разрешават да, да имат небалансирани бюджети. А, но и щатски дълг има, също така немалък. Проблема на Федералния резерв е, че през годините отка, както се отвори а, тази а, котия на Пандора, ако може да наречем от страна на, а, Бернанке, по-предишния шеф на Федералния резерв... А, а именно да закупува и да слага на баланса на Фера Резерв а, а книжа, които не са само американски държавни ценни книжа, а и други, включително частни книжа на определени компании. А, започна да. И понеже това е нещо, което си от другата страна на паричната база се случва нещо, което много пъти в историята, разбира се, се случва, започва това е така нареченото дебазиране на парите, т.е. не особено ценни, в случая с не голяма пазарна стоеност неща, започват да са нещото, което обезпечава парите. И това винаги означава дългосрочен проблем, защото в един момент трябва да се или да се изчисти това и да се дигне качеството, което на обезпечението на парите, или а да се мине през криза, която много често е свързана с висока до хиперинфлация. И това е основанието на немалко хора да казват, че е възможно и Съедините щати да са насочени в тази посока. Не така съвсем е положението в Европа. Европейската Централна банка се държи малко по-консервативно от Федералния резерв в последните, бих казал, две десетилети, т.е. от както тя оперира всъщност. И а, там не, че пак няма такива неприятния термин, е буклук, който обезпечава парите, а, но то е много по-малко. Освен това Европа изглежда сякаш полага по-сериозни от Съединените щати усилия да ограничи ръста на своят дълг държавен, публичен спрямо, разбира се, брутния вътрешния продукт и така, не, че голямо намаление е настанало, но не се дига много повече от 80% а това е много по-малко, отколкото седните щати, които са над 100, разбира се небето е лимита, там няма таван сега, те могат да си го позволят знаем добре, защото са световната валута, всеки при най-малкото разклащане на нещата, увеличаване на световния риск, веднага бяга към долара, защото няма към какво друго. но и това нещо има, има свой лимит и някои хора предвиждат, че той ще бъде ударен болезнено в някакво обозримо бъдеще. А вие на какво не сте мислили, че самия долар е пред риски дните, да кажем, защото той много хора смятат, нали, доста краткосрочно гледат, но реалистично в рамките на едни 5-10 години, може би. Ами много зависи от другите, между другото. Една доминираща световна валута, най-голямата опасност пред нея е от други валути. Значи, примерно, голяма световна валута, ако вземем предпоследния пример, британската лира която е световната валута по време на, на световния златен стандарт, със сигурност от средата на 19 век до Първата световна, приблизително, още по-чисто от 1870-те, когато огромната част от света вече е официално на златен стандарт, а, тя всъщност първо, самата Първа световна страшно много. Я удря, разбира се, но а, това, което основното изтрува господството положение света е наличието на незабавна друга альтернатива за всички инвеститори по света. И това е американският долар, който след Първата световна а, заема това място на световната валута, което държи до ден днешен. Та да въпрос има ли други, които да привлекат вниманието на хората като по-резонни, по-стабилни валути от гледна точка и на инвестиране и от гледна точка на, на, държане на спестяване, които да не бъдат похабени от, от, големите инфлационни процеси, с които се характеризира света от последния век, век и 15 години насам. А, и ми отговори, че няма. Тоест, каквито и глупости да правят американците вътре в самата Америка, за сега, понеже няма а, друго хлапе в квартала, а, долара ще продължава да... Еврото не успява да е това хлапе в квартала. А, долара ще продължава да ползва тази монополна позиция на световната резервна валута, в която всички бягат при несигурност. Mm -hmm. И съответно ще ползват премиите а, от това, което отидат в полза на Съединените щати. Да. Света си плаща за сигурността, като дава следи на Съединените щати. Грубо казвам. Да. А тук, какво бихте казали на върлите привърженици на така този, за, за момента, така тази имагинерна БРИКС евентуална валута, за която се говори, че може да, не да нещо. А, не я виждам сериозно, а, доколкото а, не е обезпечена нито с някаква репутация на тези страни. Uh, нито с uh, някаква, кой знае каква, uh, значителна uh, стопанска активност и още по-стопански потенциал за те економики. Разбира се, Китай знаем, че uh, има огромен потенциал, само дете напоследък нещо започнаха новините от към Китай, макроекономическите, uh, да подсказват, че някакъв таван не стигнат там. И че ако не вземе да се променя цялото общество, могат и да не го надминат този таван. Остарана, и особено, това, което БВП? си прави в момента, да, консолидирана огромна власт, връщане на диктаторски правомощи, които в Китай не са виждали от времената на МАО, това не е добра прогноза за економиката, защото, грубо казано, от Знам от стопанската история, косовете ми по нова институционална економика, където голяма част обхваща дълга краска за стопанската история на човечеството. За да забогате една нация или национална економика, трябва да плати цената Богатството не е безплатно удоволствие и цената най-често е политическа, т.е. политиците трябва да се откажат от абсолютната си власт. Затова има, нали, примерно, Милтън Фридман и много други твърдат, че има връзка между демокрация и дългосрочен голям стопански ръще защото ако има абсолютно еднолична власт, безконтролна, а, неотменима, каквато в момента си е изградил в Китай, а то тогава нито един предприемач не може никога да бъде сигурен, че каквото и да направи, ако успее, няма да му бъде отнето. А, това сме го гледали много пъти в историята. В последно време сме го гледали и в Русия, когато а, бяха натрупали едни хора, едни огромни богатства. Изобщо не коментираме как, нали? А, там може по, по Маркс да се окаже, че са ги натрупали с, с, с престъпления и прочие. Първоначалното натрупване на капитала, дивашкото. А, само че след като ги бяха натрупали, се смени системата, дойде един абсолютен диктатор а, и всъщност се оказа, че те не са техни. А са негови всички тези активи, всички тези възможности. И, съответно, руската економика не е видяла много добро, освен ако не вземат се, дигнат цените на въглеродните горива, когато поради наличност в недрата на самата земя там могат да продават. Вън от това, руската економика за абсолютно нищо не става. И, съответно, и това се дължи на невъзможността на политическата система да поддържи економически растеж. Според мен, Китай утре същата тая граница в момента. Така че зад БРИКС а, не стои кой знае колко. Знаем за огромните проблеми на Южна Африка. Знаем, че Бразилия минава през периоди, най-често завършващи с, а, а, с крахове. Изключително любопитен експеримент е, че в Аржентина в момента с Милей да видим. Той големи заявки направи предизборно, някои ходове след изборно направи доста сериозни, гледна точка на либерализиране и така отстъпване от страна на държавата на, на, стопанско пространство на частния бизнес, да видим докъде ще стигне. Но, както знаете, отказа членство в, в тази организация, въпреки, че беше поканен. Индия, Индия най-голямата стои... демокрация. Индия ми стои доста по-добре в този пейзаж от всички останали. Между другото, дългосрочно, деца вика, ако ще залагам на нещо, бих залагал на Индия. Uh -huh. След това век, дето сега сме го наченали на една четвърт вече, според мен ще бъде века на Индия и на подсахарна Африка. Uh -huh. Дай боже. Това число Нигерия, предполагам също. Нигерия, самата Южна Африка, ако си оправи политиката и там вътре, защото имат а, моята любима държава, пример, е Боцлана, която се развива страшно добре, защото темата от самото ни е начало, от най-бързия брутен въздух. Да, брутен. и от самото начало избраха да са демокрация, да не са кланове, да не са местния тартор и така нататък. А нормално да си действа политическата система. И ги виждаме ни 30-40 години след края на а, колониалния период, как е една от великолепно се страни.